Защо Алекса, която е живяла дълги години в Съединените американски щати, реши да се завърне в България и да се занимава с музика тук? На този въпрос ни отговори самата тя в записа, който направихме. Първо да видим коя е Алекса и да чуем новата й песен «Чувствам добре». Истинското име на Алекса е Петя Александрова. Като студент в Софийския университет Климент Охридски, тя заминава за Съединените щати, за да учи в школата на Ли Страсбърг. Завършва престижния колеж The Ли Страсбърг Theater and Film Institute, където са учили звезди като Мерлин Моро, Марлон Брандо и много други. Там се развива всестранно като артист, пее и танцува латино танци. В Лос-Анджелис е работила с редица композитори и познава звезди като Пинк, Джим Кери и други. Алекса реши да се завърне и да се занимава с музика в България и записа песента «Чувствам добре». Петя, седат сега няколко хиляди човека пред телевизионните екрани и викат, как така това момиче се върна от Съединените щати? Бе, нас мечтата ни е да заминеме там. Да, чувам го постоянно, между другото. Имаш ли някакъв отговор на това въпрос? Ами, нали знаеш, че като гледаш на нещо отстрани, то винаги изглежда по-добре. Я разкажи колко е зле в щатите. Не, определено не е зле, напротив, много е добре. Но, все пак, от вкъщи по-хубаво няма. Смисъл. Разкажи ми малко повече за това. Защо? Какво случи ти? Колко време седя там? 4 години. 4 години. Като през тези 4 години така доста малко си идвах в България и така бях по-скоро заобиколена. Моята цел беше да отида там да изуча една друга култура, така че нали, се опитвах да създам повече приятели с местни хора. Нали, там има хора от всякакви култури. И всъщност така малко да се впиша в техния начин на живот, да видя как е, нали, да го изуча. И определено ми хареса. Еми тогава какво правиш тук? Ами... Веднага възниква въпроса, да, какво добре, правиш тук? Ще ти кажа, в принцип през целите 4 години така съм изпитвала носталгия. И съм искала да си дойда за повече време, но не съм имала възможност. Сега имах тази възможност. За кое ти беше мъчно? За моите предавания е ясно, но за друго какво ти беше мъчно? Ами за твоите предавания. Просто не успях, попитах. Добре, окей, за какво ти беше мъчно наистина? За кое беше мъчно ми? За баба, например. За баба. Да. Петя, ти се будалкаш. Не, не се будалкам. Нещо не са ти станали нещата в щатите, затова си тук. Я кажи истината. Не е така. Освен това, аз сега в момента не знам защо. Струва ми се, че малко разсъжденията са... защо си тук, защо не си там? В момента света е толкова глобален, че няма проблем, примерно, да си тук и там. В смисъл да живееш и на двете места. Аз не мога да живея без страната си. Липсва ми. Имам нужда да прекарвам време тук. Просто имам много нужда от това нещо и тази нужда назря. И затова реших, че това е един хубав момент да постоя тук. Дойда, нали, в началото идеята беше да дойда на ваканция. След това реших да поостана още малко. Почна да някакви парчета да издавам и така. Аз не съм, примерно, не мисля, че човек трябва да си слага рамки и да казва: аз съм България и България е моята страна и само тук. Няма лошо човек да пътува, да опита, да сравни. В смисъл, света в днешно време ти дава възможност да
много, много повече свобода, отколкото според мен повечето хора си мислят, че имат. Можеш да пътуваш. Да, да, така, абсолютно да права си. Да, да. Абсолютно така, права така, си. Не е въпроса в това, идвам тук и край завинаги и оставам. Ако да. Не ми хареса тук, ставам и заминавам в един момент, нали така? Ами така устроен света в днешно време, че можеш, имаш възможност. В смисъл, разбира се, нали, това не всички хора имат финансовата възможност, нали, да... Но... Защото човек, когато се, примерно, задуми, когато има повече ангажименти и отговорности, но ти си младо готино момиче, можеш да се местиш където пожелаеш. Ами да, сега просто имах нужда да дойда тук. И освен това, това, с което се занимава музика, актьорско майсторство, е доста непредвидимо, така че какво пречи да опиташ на две места? На мен нищо не ми пречи, даже ми е забавно, като ми мръзне тук, идвам там, като ми мръзне там, идвам тук и така. Ама там нещо конкретно ли ти омръзне или просто е така? Стана една сутрин и викаш, бе, аз си хода аз в България, какво ще правя? Ами просто ми липсва, липса ми страната ми, имам нужда да подишам въздуха тук. Това е, просто имам вътрешна нужда. Добре, успех ти, пожелавам всичко най-добро в кариерата и продължаваме нататък.